Здравейте, козечета! Аз съм Кикьов, а вие гледате Козетирам. И в днешното видео ще реагираме на най-забавните български видеа, най-откачените хора, които познават цяла България. И да видим, въпреки че всеки ги знае, нали, какво представляват тия хора, какво са правили и така нататък, да видим все пак каква ще бъде реакцията ми след толкова години. Нека да започваме. Hey, feeling good, like I should. Здравей! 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 Аз съм педерас. Добре, как да не се разсмея, човек? Горките хора, в смисъл, дошли са да посетят някаква държава, нали, друга, да видят културата, нали, в кавички, и всичко на тия хора, и накрая ги кара да говорят тия глупости. Мале, горките хора. В смисъл, смешно е, но за подигравка не е смешно, но е смешно. Ние сме гадни педераси. И колко са щастливи. Мен това такова, че са супер щастливи хората, в смисъл много позитивни такива готини. Има и превод. Значи тия хора 100% са видяли превода. Ох, горките хора. Яба, не знам дали знае, 100% знаете, нали, Филяка, този, който е най-вдясно, ми прилича на Филяка, между другото, когато правиха, как беше, няма значение, Филяка в началните години, преди света на ванката и така нататък, смисъл, йо, бро, Филяка си има Asian версия. Обичаме Сергей Станишев. Ние сме супер яки педерасчета. В смисъл, човека, който ги говори тия работи, нали, разбрал шегата и всичко. Те колко са щастливи, в смисъл, колко са щастливи, това прави нещо така толкова забавно, нали, защото просто те не разбират хората. Аз съм напълно окей с това нещо, но горките хора, мале. Лапал съм над циганин. Лапал съм над циганин. Топич, където казах, че пречи на Филяка. Не, човек, в смисъл, да, и направо го... Не. Толкова беше вдъхновен, в смисъл, въодушевен от това, което казва. Ляпал, така. Не, върховни моменти. Направо се връщам назад. Аз съм ги забравил точно как бяха. Луда работа. Ситуацията се случи както се карах, набирах телефона. То човек, сега ние гледаме от бъдещето и знаем, че това е един от най-известните хора в България. Тогава, ако е знаел какво ще последва, И полицая отзад как гледа. Такъв. Мисъл, той е направо готов да му тряска шамарите. Купонът почна в София, а свърши в Банско. Ма ще приключи в Дупница. Зависи. Ако имате сили да стигнете и до Дупница, работата ще е добре. Ако не, здраве да е. Имам в Банско много важни срещи делови. Искам да приключа този въпрос. Брото е бизнесмен, има много важни срещи. Много страшна работа. Трябва да се приключи сделката и така. Просто това недоразумение тук веднага и да си хвана едно такси. Drink and drive, код дойде. Drink and drive, вика, код дойде. Няма проблеми, всичко става. Полицията отзад до drink and drive, код дойде. Пием тук, гледаме си кефа. Айляк, отпич. Ще отида в Банско, ще свърша работа и се прибера и съм. Така прави. Този автомобил да остава тук, той не е мой дори. На мен ми беше даден от един приятел. От Господя, той ми го прати така. Той не е мой, той ми беше даден. Така, от висши сили ми беше подарен.
дарен за великите дела, които съм вършил през живота си. Полицай, даде ми автомобила, снима полицейски стикер, така че не може да става въпрос за никакви престъпления. Да, значи ако има полицейски стикер, престъпленията са изключени. В смисъл, има ли стикер, тук мога да прекарваш трупове в багажника, калашници, пистолети, неща. Има полицейски стикер, бе, брат. Какви престъпления, е? Извинявай много. Тука... Полицая е От Карлуково, да, щом изобщо си на свобода все още, най-вероятно или от Раднево, не знам. Няма значение откъде са. Как да има значение? Няма значение откъде. Няма да споменаваме имена сега, няма да си издаваме връзките. Говорим тук за... Той ви е приятел. Той ми е приятел, да. Добре, тук вече прецака нещата. Коя година е колата? Колата е 2005 година. Тогава съм бил на 7 години, бе, ало. Колата е чисто нова, първи клас, бейби. BMW 7 серия, 730 дизел, чипосана. Помислих, че е 730 коня. Тогава щях да бъда впечатлен. Ема тройка дизел. Колата остава конфискувана, колата струва 30 000 лея. Това тогава е струвало 30 000 лева. И сега има хора, които ги пускат за 10 000. Хайде, моля ти се, извинявай. Виж качеството на видеото. По кои времена е била 30 000 лева тази барака. Хайде, стига. Мен не ме бърка, тя нито е моя, нито аз загубя нещо. Абсолютно съм съгласен. Какво да загубиш? Мен ме бърка да отида да свърша работата и да си изкарам кинтите и да почна да си харча, пак да се обикарам. Да, много хубави цели в живота. Следвайте този пример, млади хора. Наистина, взимаш кола на заем, правиш престъпления, взимаш си кинтите и си харчиш на воля и болета фара. Тъй са прави целите в живота. Супер готино. Да, ако тук има частен самолет, бих го наел да излети и да почвам да летя. Той е хубаво, ще е частен, обаче на кое име ще бъде? Е въпроса. Ако на твое име 100% ще се забие в някой стълб. Стари богат! При кой спорт хората участват в тандем с едър, нечифтокопитен бозайник? Джудо. Конен спорт. Вдигане на тежести. Сумо. Нечифто копитен бозайник. В смисъл, да помислим, нека да разсъждаваме малко на темата. Бозайник. Нечифто копитен. Също. Нечифто. Значи не е с два крака. С повече или по-малко. Но нечифто. Кое остава според вас? Пишете в коментарите. Кое е правилният отговор на този въпрос? Нека да видим. Тук верният отговор мисля, че е Д. Брато. Значи да, току-що каза на всички японци, че те са нечифто копитни бозайници. Вземи това демидж. Много добре. Идеално попадение, страхотна лойка, затова тази игра е велика. Не бе. Стига, човек. Чао. Не трябваше ли да има поне здрасти? Първо здрасти, после чао. Директно с чао, чувствам се обиден, пренебрегнат. Когато яде бокуци или такива сандвичи. Брато, държиш шибани пържени картофи и някакви суджуци и ми викаш като яде бокуци. Знам какво е да ядеш бокуци. Виж ми бузите. Всичко и се лепи. Яде ли един умрял гълъб? Надали. Ами, може би ще се зарадва повече, отколкото на пържени картофи, но нека видим. Той е кръв. Не, моля ви, как ще яде гълъб? Той е умрял, Ами да, в смисъл, няма да го убие. Така че, той си е умрял, кой ти пука. Няма да похабяваме гълъба. Той няма да литни повече, пускай го там да го яде кучето и да се приключва. Поема всички извивки на тялото и аз се чувствам много добре да тренирам върху него. Чакай сега, върху уреда ли да тренираш или върху този маняк? Него можеш да правиш всичко. Можеш да се отпуснеш след работа, да си провериш почтата. Да правиш всичко. Моля да върна ракия аз върху този уред, бе? Не мога, нали? Така че не баш всичко. Айде, моля ти се. Или...
Ей, мръсник си, Джони, мръсник си. Опасен си ти, ей. Фул респект. Първият братовчет на Слави Трифонов реши да ни направи таглайф. Във Варна при значително по-умерен тон продължи 42-то заседание на Общинския съвет. Или то пич пие кафе с лъжица, или яде сладолет по време на това интервю, което не е голяма работа, но все пак, бро, в смисъл, с тази позиция, все едно са те застреляли току-що в турски сериал, извинявай много, и не си много готин, но пък си известен. Феймъс, брато е феймъс. Така го погледна. Та го погледна в стил. Този микрофон, знаеш ли къде ще мога да ти го завра? Оле, оле. Слушам ви. Рип Вучков. Вучков беше легенда. Ей, този човек и той се почина. Хасковско. Казвам се Али Мехмед. Али Раза, здравей. Как е в листопад? Вече възкръснали, съживили са, върнали са обратно. Ферхунде, направили ти баница за посрещането? Да, не? Отговори ми в коментарите, моля. Ето съм. Всяка вечер, всяка събота, ние сме 8-9 души пенсионери. Слушаме вашето предаване. Само го слушат. Значи по радиото го пускат. Което направо за нас е разкошно. Това да ти е критерия за разкош. И на мен би ми било разкошно така. Абсолютно. За нас, господин професора, вие сте един бог. Амин. Амин. Брото гледа като ни открит бог. Все още. Но трябва да ви кажем, че ние харесваме най-много една вашата черта. Аз съм учител, бивш пенсионер. Харесваме една вашата черта, обаче учител бивш. Разбираме защо е бивш. Може ли да ми кажете коя е тази черта? Най-добрата ви черта. Ами вие кажете коя е. Тази, която ви разделя задника на две части. Брато беше дестройнат. Тъмък се зарадва човека. Ама то си радостно бе, Василев. И аз искам да ми харесват задните части. Как се казва? И на мен ми дойде на къла здрасти, ама викам, айде да изчакам. Откъде сте? Злати Петков, Злати от Стара Загора. Кажете ми думата. Скара. Как скара завършва на кабе? Скара кака или скарка? Скарка може. Ама как скара? Ама как скара? Аз обяснява се едно на slow motion са я пуснали. Ма как скара? Ме е така. Защо не гледате внимателно? Защото нямам очила. Злати Златев не внимава много в играта. И за да няма подобни обърквания, водещата натъртва каква е грешката. Да ви напомня, че нашата думичка завършва на К. Хайде, не думай. Не на Р. Здравейте! Здрасти. Здрасти! Брото пак се е завърнал. Той е решен, че скара и верния отговор. Здрасти ми звучи познато. Здрасти. Как се казвате? Злати Петков, Злати. Пак сте вие? Пак! Човекът е упорит. Кажете ми думата. Скара. Скара. Господине! Иванов. Вижте ли как звучи див петел? Това е истина. Прави остър завой, като тръгва с мръсна газ, но Брат, нямаш право да прекинеш тук. установява, че не е преценил разстоянието. Не давай. Брото е архитект, преценя всичко до последния милиметър. Разбира, че не може да завие и опитва да спре автомобила, но без успех. Лечи се. Колата излиза от пътя и забива предницата си в съседния път. За щастие, по това време в района, обикновено пълен с ученици, е пусто. Но, брото, точно където има ученица, е решил drink and drive да прави. Оле. Самият шофьор Йосиф Иванов не е пострадал. Просто излях от пътя. Не си, аз съм карал нещо пиен. Просто, докато се движих, една бутилка ракия
Влиза през прозореца, явно някакъв пияняк е фърлил през прозореца и тя му удари в усета. И като му удари в усета, тя бутилка, за да се налива. Аз се изпих и тогава не се спомням точно как слезнах долу по този баир. Казахте, изпуснахте колата, управлението, Да, така ли? да. Но иначе нищо ви няма. Не съм полицай, господин пиян. И сега какво? Чакате? Кому е да чака? Да му вземат книжката и да го карат към съда. Кому е да чака? Чакам да дадат становището на полицайите. А от гражданска защита някой извикахте ли да ви измъкне колата или няма да се наложи? Чакам гражданска защита в момента. А вие да не сте пил малко? Не съм пил. Тя го пита да не сте пил малко. Не е пил малко. Пил е много. Така че човека не лъже. Настроение сте, виждам обаче. Така ли? Не. Усмихнат на куче, обаче да. Притеснени ли сте сега? Не. Няма за какво. По принцип не. А случвало ли се така друг път някакви такива неща? По принцип не е за първи път. По принцип не е за първи път. Де факто за първи път ме хващат. Дано да е за последен. Дано да е така. Ало? Да. Добър ден, с днешна дата. Добър ден с днешна дата. Не, добър ден с вчерашна дата или след 15 години. Добър ден, Иване. Този път си пълен. Много Пълен е, защото много е ял. са си лични с този зрител, само по гласа го позна. Добър ден, Иване. Добър ден, Иване. Така, казал ли съм ти в работно време да не ми се обаждаш? Заед съм, като си искаш, че е 20 лева, ще се срещнем пред блока и ще говорим едно в едно. За въпроса преди да затракаш като картечник. Това му влезе направо с вратици. Не се очуда, Геро, този зрител вече всички го знаят. Иван Василев Цонев е на телефона. Бавно. Просто ви уважавам и ви свалям шапка за това, че говорите на живо. Добре, че има субтитри, брат. Зрители, Айде да се хванем на бас, че първия ще бъде Иван Василев Цонев. Мисля, че малко по-късно са тия магове и предсказатели и така нататък, ама брото май държи 2 предавания едновременно. На футбол. Отлично ти работи паметта, Геро. Добър вечер. Спечели. И спечелих. От тук направо комар, братче. Комарджи в ефир. Удри. Какво? Този път разбраха ли го? Сега Коритаров ще ти отговори. Този наш зрител Иван от Пловдив има една особеност. Започва да говори, като каже ало, всичко разбирам. След това започвам просто да се губя из дебрите на скороговорката му. Брато, ти докато се изкажеш, аз се изгубих из дебрите на вниманието. Като каже ало, и аз му разбирам, ама после реагирам като Божидар Димитров. Може би сте прав, като казвате, че доста хора. Това тръд, където го аз сложи този саунд ефект, се едно пръдно. Те се изказали не слушай гладко от нас. Той горкия не спира да се изненадва. Двамата с Коритаров никога няма да могат да разшифроват изказа на Цонев. Изглеждат все едно ги е накарал да направят Диофантов анализ на линейно уравнение. Сигурно му доставя огромно удоволствие да ги мъчи. Не, Геро, оказва се, че е точно обратното. Разровихме се в архива и открихме участие на Иван Цонев при Венета, къде... То пич са го поканили на живо. Ти сметни колко трябва да си феймъс с ужаса, който си, за да поканат там по телевизията. Като разкрива какво мисли за предаванията, в които се включва. Аз от, може би, няколко години. Добре, представях си го даже и по-зле. Така че горе-долу отговаря на представите. Постоянно се обаждам най-вече на телевизионни медии, като вас, на живо. Тъй като всъщност вие сте действително с шанс да бъдете свръхразумно подобни, антипрестъпно научни, т.е. доминантно антипрестъпно научни, съвременни, супер велики човеци. О, не, човек. Мислех, че гъбите в България са забранени. Това беше най-точното. Погледа дава всичко. Писание на Коритаров и Божидар Димитров, което аз в живота си до сега съм чувал. Свръхразумно подобни, антипрестъпно научни, т.е. доминантно антипрестъпно научни, съвременни,
супер велики човеци. Той човек сам се обърка даже 5 пъти, докато да го каже това нещо. Представи си някой да го запомни изобщо. И се обаждат в студиото, за да налучкат вярната О, лета, беше много развратно по принцип. дума. Здравейте! Здравейте. А вие откъде звъните и как се казвате? Звъна от телефона. Иван от София. Иване, какво работите? Какво те интересува, да няма да взема за жена, какво работа? Механик. Механик! Че му се не подигра. Човека може да има говорни дефекти, механик. Добре. Шеги и закачки с зрителите. Минава времето на Лина. Механик. Механик, добре. Кажете сега, кой е отговора? Голям педал. Ха! Човека си призна. Оле, Иване, как може такива неща? Оле, Иване, как може такива неща? Сега, това са леготи, дръжте се като нормални хора, какви сте работи, бе, човек. Да говорите вие типично за механиците такива. Ами да, типично. Видиш ли механик, чакай от него някаква глупост. Нищо чудно, че телевизията фалира вече. Кой е отговора? Голям педал. Не мога. Това беше всичко от мен за днес. Очаквайте следващото видео съвсем скоро. Вече ще има още доста такива. Ако ви радват, пускайте лайка, абонирайте се за канала, пускайте камбаната да има известия, за да не пропускате видеа. Ще има и с Мексън, за хората, които 100% ще коментират къде е Мексън. Мексън има и други задължения в момента, така че ще има и с нея, но ще бъдат по-рядко. Главно ще бъда аз в този канал. Така че благодаря на абсолютно всеки, който подкрепя мен и най-вече нея за това, което правим. Благодаря много. Чао!